Крадец на близо 100 грама златни накити от имот в село Тодор и Кономово беше разкрит от полицията само за ден. Сигналът е бил подаден вчера преди обед, като по данни на собственика престъплението е било извършено миналата нощ. Освен 8 пръстена, 4 гривни, 3 чифта обици и 1 синджир, липсвали и 4 мобилни телефона. Проведени са били бързи издирвателни действия, по време на които полицейските служители установили и задържали извършителя. Той е 58 годишен мъж от Тело Каблешково. Работата по образуваното досъдебно производство за кражба продължава.